Добре. Вие сте с предаването Ghost Hunter. Аз съм водещия Радослав Коларов. Искам да ви покажа за паранормалното явление в тази изгоряла баня преди няколко години. Елате с мен следващото. Тук преди 20 години е имало нещо като пожар. Тук се е възпоменил голям пожар, като ето вижте всичките останки тук. Преди това е била хубава комунистическа баня. Тук са се влизали много хора, цивилни, като са си седали да си къпят. Разбирате? Сега е влачите на наркомани. Както и пушари, които не могат да се... които не могат да... които нямат къде да живеят. Тук е пак много. Пак ви много стъкла. Това са само една от останките. Поне панелите са здрави. Ето вижте както и клапетата са написани с статуси, различни прилове. Да, ще говориш ли за началото? Моля? Ще говориш ли за началото? Паранормалното. Да. Ами, преди няколко... Ето вижте как има много злачите. Има и котки вътре. Да, всичко. Каквото си помислите. Така, това е паранормалното явление. Преди седмица или две, преди няколко дни. 2 седмици. Да, 2 седмици. Видяхме с ето този оператор. Видяхме и още един колега, Димитър Коларов. Димитър Костадинов. По-скоро той вече не е много голям колега, но... Да, той вече не е голям колега. Влязохме вътре в тази баня и видяхме нещо като... Аз не бях много с тебе, аз не бях с вас всъщност. Да, беше един друг оператор, но... Не беше оператор, беше Димитър Коларов. Да. Вътре видяхме една бяла нощ. О, възгреших, аз пък как Димитър Коларов. Ама карай, както ме името. Вътре влязохме и видяхме една бяла нощица, горе от такъв свят, ето вижте. Да, без надписите, само бяла. Бяла. Както беше като нощница, смисъл женска нощница. Не бяхме точно на лице, имаше качулка, пак бяла. Вътре нямаше форма на лице, а беше тъмно. Искам да покажа, както бяхме ние вътре. Чухме нещо като хъркане. Влязохме вътре, а през тази стена мина нещо бяло. Както и снимахме първото видео, което неволно се изтри. И извинява се. То беше също много интересно, но пак правим първо. Искам да покажем, че при първото видео заснехме много важна информация. Видяхме нещо като някаква тъмна форма през деня към обед. Обед точно беше обед. Да. Премина много бързо, светкавично. И ние тук заснемахме, аз бяхме също... Но малко по-настъдни беше. Да. Точно до този камък. И виждате ли онези почки, нардени. Оттам през децата мина е нещо като явление. Да, сега не може да сня много, защото навънка е тъмничко. Да. И мина нещо като бяла форма. А за паспорта? Да. Преди време, по-малко от 2 седмици, една седмица, през много хубаво слънчево утро, аз и оператора, както и другия колега, дойдохме тук и намерихме нещо като паспорт с името Недялко Неделчев. Другото не го помня. Да, другото не го помня, защото паспорта не е в нас. О, къде е паспорта? И го намерих ето там. Аз събрах сили да вляза вътре. През тази дупка. Влязах и тихичко, защото ме е страх от наркоманите, все пак са опасни. Да, както и са в неравностойно положение. Така че много внимателно и тихо, безшумно влязах вътре. Няма се таклата по шума. И взех един паспорт. После се изкачи горе. И излязах. И разбрах нещо... Не е много важно. Да, но... Пълно с информация. Да.
Че паспортът е издаден през 1995 година и Вършва 2000 Това не е година. чак толкова невъзможно, но имаше нещо много интересно. Много интересна информация, че този Недялко Неделчев е роден 1927 година. Това значи, че по тази наука, Наука, просто годините, да. да, той трябва да е горе-долу 80-100 години в момента. 100 години. Приблизително. Приблизително 190 години. Той си дал през 95-та година, през комунизма, е издал своят паспорт. Само искам да кажа още едно много интересно нещо, че снимката беше отрязана. Да, беше Нямаше. дразен с ножица. И Всъщност не сме нямаше. сигурни дали просто нямаше. да, просто снимката беше изрязана. Не че нямаше, беше изрязана. Просто Да. снимката. И това беше много интересно. Защо ли са го направили? Защото точно снимката беше изрязана. И да, защо са го направили? Интересна теория. И ние сега се опитам да изучим. Но явно е нещо като фалшив паспорт. Аз не мисля много, че е фалшив паспорт. Мисля, че всъщност нарочно искал да се запази да. самоличността. Да, точно самоличността, защото в момента Онова, което той не видя. може да е жив. Да, не може да е жив. И защо точно на това местонахождение е сложен? Да, тъй като мислим, по-скоро не, че мислим, аз отдавна, като бях малък, чувах някакви си викови от банята, може да са убили някой вътре. Може него да са го убили. Или пък може нещо да е станало. Да, може Може тук да има дух. да е починал по-скоро вътре. Да. Може да е някой млад наркоман. Моят Наркозависим човек. Да. И те, защото нали, много се съберат вътре и гутница има и не знам с каква теория може да е станала от тази злополука, но не е сигурно. Може да е нещо друго. Може пък да е убит. Да, може И да се е сложен починал тук. просто. Не, може да не да се е починал, защото може би по тази теория би трябвало да е убит и е преместен тук, защото е изоставено място. И Да. разберете. Аз всъщност имам теория. Както вие сте го видяли, по-скоро вие ми казахте историята, че сте го видяли как някой човек спеше. Не точно спеше, да. Да, влязахме. Да, аз мисля, че е умрял на това място. Просто се е отдъхнал там. Мисля, че е бил също и той Нямаме наркозависим. доказателства за Да. нещо, но все пак можем да приемем теории и да опитам да изкараме доказателствата. Много интересно беше, че в Google нямаше нищо. Да, свързано. аз влязах в Google да проверя, записах си името и всичко, цялата информация. Да, обаче паспорта... Влязох и нищо намерих. В смисъл, намерих информация, но не за този човек и още не беше за това. Излязаха някакви руски войници и така, патриаршия и всичко. Но нямаше името Недялко Неделчев. Това беше интересно. Даже написах и годината на раждането. Но не намерих нищо интересно. Искам да кажа още едно нещо. Много интересно. Няколко пъти бяхме дошли тук, като снимахме епизоди. Паспортът беше тук, но сега го няма. Защо така? Така го няма и аз мисля за тази теория, защото... Точно паспорта. Защо някой ще го вземе въобще? За какво ще му потрябва? И аз чужа за тази теория, но може би е бил самият той. Да, това ще е Самият много Недялко страшно. Неделчев. Защото случайно е забравил самоличността си. Тоест паспортът. Да. Там. И забравя, изключва за това. Ние сме го взели и случайно като се тук пак е поискал нали, да го вземе. За да... Но защо си го е взел? Той вече може даже и да е починал човека. Да, но нали иска да не му се разбира смисъл, искам да кажа съществуването му, например. И дори как е влязъл вътре? Мика, всичко долу е разбито. Не мога да ви... Един път, преди една година, когато се опитах да разследвам там с още повече хора, опитахме да се влезем вътре и аз за малко ще да падна в някаква си огромна дупка. Да, аз съм влизал тук и много други пъти. И искам да кажа, че ето там, на първият етаж, където се влиза от този вход, изпада, има една дупка, която е пълна с вода. Пълни се от дъждове. Всъщност, май не знаем дали е и пълна с различни вода. явления. Аз съм влизал и аз също чак да попаднах на нея. И аз също, ще да падна.
загубя равновесие. Хубаво, че имам дистанс. Да, и аз така обаче направо ще да падна. По-хубаво, че бъдещето ме хвана, ще да падна иначе. Да. Ами, даже вътре, долу е тъмно и без фенер си загубен. Да, ние бяхме с фенери. Да, но все пак не може много да се разбере какво е, защото тъмнина, разбирате Да. и надолу също Нищо не мога да се заблежи. не може да се заблежи, да, точно. Всъщност може и той... не е възможно. Щом той може да е паднал вътре и да е починал. Може по навръщането. Той нали е стар човека. Той може да е паднал. Да. Както да се върна на тази теория, като бях минали преди 2-3 седмици, месец близо, бях гледал с две мои колежки. Колежки? Да. Може да кажеш му? Не съобщавам такава информация, но... Да, вие без това не може да ги намерите. Така. Влязахме вътре и просто така по причината да разгледаме... Може ли само нещо да кажеш? Извинявам, че те прекъсвам, но ако някой знае за този Неделчо Неделков, да напише долу в коментарите. Неделко, Неделчев. Да, Фамилия, значи, първото име Недялко, а фамилията Неделчев. Да, обаче презимно, как е? Не, презимето е... Да, забравихме се. Да. Фамилията е, да. Да кликните на нашия сайт. Сайт, който още не е направен. Но ще ви съобщим при първата ситуация, когато го направим и веднага ще ви съобщим. Да. При видеото качено в VBOX. Когато го кача, вече сайтът ще е написан долу в... Да. Долу. Ще съобщим. Да. Така, искам да съобщавам, нали, за тази теория. И още едно нещо мога да кажа. Да. Извинявай, че много пъти те прекъсвам. Нищо. Нали, ти ми беше казал, не те карам, обаче ако можеш да влезеш вътре и ще направиш няколко снимки с най-вижена. Обаче малко ме е страх да влезеш, тъй като и може и теб да те хване стак, тъй като вътре имаше един наркоман и удеше стената с тухли. Ами, ще събера сили. По-хубаво всъщност да не. Отдалеч той има зум вътре. Ами, окей, значи мога, например, от тази хватка мога да си приметне ръката и да... Да. Разбрахте ли? Да. Да. Добре, искам да кажа да си продължа теорията. Как ние влязахме с тези две момичета и случайно видяхме нещо като хъркане, дишане, високо дишане. Решихме тримата да се съюзим и да разбиеме вратата, за да можем да влезем. Да. И разбихме вратата, влязахме вътре и нещо като човек видяхме да хърка. Но може да е било глутница от наркомани, както казахме. Може да е било мираж. Моля? Мираж, нещо като мираж, не в пустината, като влезеш много нещо и ти се превиждат неща. Да, може. Няма доказателство, нали, за тази идея. Но аз ви казвам какво пък усети, какво чух и на теория. Да. Добре. Благодаря за видеото на първи кадър и успех. Това всъщност ще е първа част. Първа част. Може от всички три части. От всички три части. Да, има и сезони. Това ще не е първия сезон, а другата година вторият сезон. Благодаря. Да. Ако сме всички още заедно, да, тъй като вече сме четвърти клас. Искам да кажа, че ако някой е в Бургас, това е Любен Каравелов. И ако може да дойде да ни помогне. Това е, знаете, банята, старата баня, която живее там, някъде близо въобще. Ако иска да дойде да ни помогне. Да. Да. Благодаря. Довиждане и лек ден. Това беше от нас, Ghost Hunters. Да. Довиждане.